Здравейте, приятели! Тъй като много въпроси и то различни се зададоха точно по това видео, на което отговарям сега на този въпрос, ще отговоря на всички тук, за да изясня нещата. Първо да започнем с кърменето. Този въпрос е доста често задаван при мен. Беше ми много болно да говоря по тази тема, даже по едно време беше станала тема табу, защото хората много обичат да съдят без да знаят причини и доскоро не исках изобщо да го споделям, ако трябва да съм честна, но сега ще го споделя. Рая се роди с касена язичка на езика, което беше пречка при кърменето още от самото начало. Тя не можа да захапе зърното и трябваше да измислим вариант, в който аз да успея да я кърмя. Тук да направя едно вмъкване, съжалявам за този шум отстрани, просто съм достроежен, няма как в този квартал е така. Да направя вмъкване, че аз исках да я кърмя поне до 6-я месец, обаче не ми се получи. Да върнем времето назад, когато тя се роди, още като ми я подадох, аз исках да я сложа на гърда, обаче не се случиха нещата, тя не можа да захапе и ми казаха, че е нормално, след това да я пробвам пак. И разбира се, и дадоха да пия от чеше, при което тя видя този по-лесния вариант от самото начало и следващите пъти, като се опитвах да я слагам на гърда, просто беше едно супер изнервяне, супер несполучливо поставяне явно. Ако трябва да съм честна, добре, че беше една от акушерките да ми покаже как да го направя, тъй като първите дни знаете, че е доста по-стресиращо, отколкото след това. Но за мое съжаление тя не успя да засмучи хубаво и се наложи да купим силиконови протектори, които някои ги използват, нали, за протек на зърното, който не знам защо изобщо е така, тъй като моето беше толкова разранено. В началото няма значение, аз ги използвах, за да може тя да захапе зърното, тъй като той е доста по-изпъкнал от моето и всъщност помогна. Обаче проблема при тези силиконови протектори, или поне при мен, е, че не можаха да ми стимулират така, както е кожа в кожа. Така, мъчих се и реших, че ще пробвам абсолютно всички добавки, които са съществували някога. Започнах да пия шуслерови соли, започнах да пия лактил, мисля, че се казваше, започнах да пия чай за кърмачки, започнах да пия прегнакер за кърмачки и още 100 000 неща. Абсолютно всичко без резултат. Единственото нещо, което успя да помогне в моя случай до някаква степен, беше чая за кърмене и го пиех след всяко кърмене, тъй като този, който аз взех, можеше да се прилага абсолютно всеки път след като кърмя. Обаче в един прекрасен момент тялото ми не го прие по точен начин, по който аз исках, тъй като пустта ми започна да мирише на шарена сол. И казвам ви, хора, чудила съм се 2 дена откъде и защо постоянно ми мирише на шарена сол. Естествено, тялото ми привикна към чая. 3 седмици по-късно резултатът не беше такъв, какъвто в началото. И чая също спря да помага в случая, в който аз исках да кърмя. Кърмех я с силиконното зърно по 1 час, над 1 час и успявах да й дам около 30 мл, защото аз се теглих, толкова се бях вманячила в тази тема, толкова исках да ми се случат нещата, постоянно се помпих там, нали, има различни методи за изпомпване с машината, да стимулираш кърма. Обаче не се получава и накрая докторката ми каза, просто няма смисъл. Аз се кърмя по 20-30 мл максимум и то в добрите дни, и то 2 пъти на ден. През другото време я кърмя по 10 мл, тя се случи по 1 час и през другото време я дохранвам с адаптирано мляко, за което също мога да ви кажа кое използвам. В крайна сметка успях да я закърпя 2 месеца с тези мъки, но накрая от стреса, естествено, който си причиних за цялото това нещо, просто кърмата ми тотално спря. Обърнах се преждевременно, докато се случваше цялото това нещо, се обърнах към поне 3 консултанта по кърмене. Идваха 2 до вкъщи. Те също се убедиха, че няма как Рая да захапе зърното, тъй като в България йодичката се скъсява чак на 2-я месец, а пък понякога в 2 месеца са напълно достатъчни, за да прецака цялото нещо с кърменето. Беше ми много тъпо, изключително тъпо ми беше, не исках да го споменавам на никой. Не знам, в такъв момент, в който единствената ти работа е да храниш детето и ти не успяваш да го направиш, нали, и все едно много зле се чувствах и затова то ми пролича до някаква степен, но хората около мен ми помогнаха да премина през това нещо. То не е кой знае какво, но просто в този момент, когато си супер емоционален, е нещо кой знае какво, защото не успяваш да си свършиш работата така както искаш и гадно е. Гадно е, не го пожелавам на никой, който иска да кърми и да няма кърма. Ако трябва да съм честна, даже не можах в началото, когато беше една идея повече, успявах да я храня, нали, почти изцяло на кърма, обаче нямах толкова, за да замразя. Темата за кърмата приключи. Това е.
Спрямо адаптираното мляко, ние решихме да се спрем на Кендамил и съвсем случайно разбрах за това мляко от една жена, която съвсем случайно подхвана темата за адаптирано мляко. Както и да е, според мен тя се появи като някакво спасение в моя живот. Не за нещо друго, ами защото във всички български млека и тези, които всички много ми хвалят, лактил и така нататък, лактана и така нататък, има палмово масло. Как може в бебешкото мляко да има палмово масло? А това нещо е супер вредно за нас, камо ли за децата. И аз бях изключително шокирана как може в бебешките млека, примерно дето много ги прехвалват, и като Аптамил да има палмово масло. Това ми беше много неясно защо е. Та ние се спряхме на Кендамил, вземаме го от Англия, изпращат ни го приятели, вземаме се в количество дози, защото знаете как е в началото, няма какво да се направи и съм много доволна, добре се отразява, има страхотен вкус, аз съм го опитвала, няма палмово масло, много биомляко е, мога да ви го снимам, да ви го покажа като се прибера вкъщи и генерално докато сме на мляко няма да го сменям.